Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Той е 3 минути, а точно 10 е и 0 минути и стартираме днешното предаване. Здравейте, уважаеми! С Дани получихме новите си карти, прес-карти, мога веднага да ви се похвала. Като се легитимирам с тази карта, ясно, че представлявам национална медия, нали така? Да, точно така. Здравейте и от мен. За секунда се разсеях, извинявай. Само, че вече всичко е наред и се радвам, че и днешния ден започва с усмивки, с добро настроение и за щастие с добро и хубаво време. Няма дъждове днес. И с добра карта. Да. Ще има дъждове и на места ще има потенциални опасности, то си е направо застрашаващо, за твърде много валежи на квадратен метър. 20 литра на квадрат. Може да има някъде наводнение. За Южна България мисля, че ставаше въпрос. Вероятности от градушки, въобще всичко е твърде вероятно. Но едно нещо е сигурно и то касае днешния ден. През 2002 година на тази дата Общото събрание на ООН обяви 29 май, уважаеми, за Световен ден на мироопазващите сили на ООН. Особено необходими са ни тия сили в днешно време, където основни два и три дори големи световни конфликта тлеят, много малки и локални, изключително неспокойно време и макар и да не го отчитаме, ние си мислим някакси, че сме под похлупак. Един много неприятен анализ четох преди време на експерти във военното дело, в геополитическите ситуации, въобще отношенията между страните, които казаха, уви, няколко независими източника, че войната е неизбежна. И това касае цял свят. Да. Минорно така стартирам. Някак си пък мога да бъде избегната. Да, и аз съм сигурна, че би могла да бъде избегната, но знаем какво се случва днес по света, така че... Да. Ти готова ли си да защитиш родината, ако... Се Сега продължавам натам с събора на средновековното културно наследство, което започна в Велики Преслав. Това е един много интересен събор. Чуй сега за какво става въпрос. Той представлява ежедневието на средновековната българска столица. Включени са музеи на открито, стрелби с лък, средновековна кухня, различни демонстрации на бойни техники с различни оръжия. Представени са още точиларство, дърводелство, сечене на монети, коване на оръжия, създаване на накити, изработване на шнурова керамика. Шнурова? Да. Това са нанизи разни, предполагам. И аз така смятам, че са. Точно така. Обособени къти за плетене на ризници и ловен кът. Така че ще бъде... Да, беше по-близо Велики Преслав, ще да отскоча да видя. Така, защо се правят ризници, плетене на ризници? Може би, за да се припомни как са се правили, де да знам. Нещо автентично, просто като екзотичен ритуал. Да. То от гъстотата на плетката зависи дали ще пробие стрелата, например, или там ножа на опонента. Да. В Финландия сега се сещам за Супер Митко, който ми разказва за такива средновековни събори, фестивали, които правят и просто разказва, че е много интересно. Очакваме да има, за да видим и ние кадри от там. Да. Сега, понеже нашия оператор Влади ме ориентира какво точно означава такава шнурова керамика. Това е такава нанизана, така ли? Която се като оплетена. Аха, не е това, което ние сме си представили, а на него можем да се доверим между другото, защото, както няколко пъти сме казвали, аз ще си позволя да си взема от тия черешки, но всъщност тази кука е дело на нашия оператор и е нещо като такова бутиково изкуство, подходящо за дома, което е от рециклирани материали, нали така? И от хартия само. Значи да не я сложиш да я миеш в мивката. Аз я мих няколко пъти, издържали са, държат, да знаете. Добре, да, всичко е наред. Сега, то ловен кът ме заинтересува на
преславните дни, както хитро си ги кръстили покрай Велики Преслав. Между другото, един от представителите на и въобще от хората съхраняващи... Да. Много хуй черешки. Тези ритуали, собственика на школа Багатур, Райчо Гънчев, едното ми куче е от него. Това е една порода, която той... не мога да кажа, че той е внесъл в България, но той изключително силно я развива. Вълкашин, това е кръстоска между лайка и вълк. Едното ми куче е от тази линия. Той също има сходни инициативи, предполагам се припокриват тия неща. Пак става въпрос за езда, стрелба от с лък от коня, нали, някакви такива интересни неща, които вярвам, че всеки би искал да опита, а Даниела специално е опитвала неколкократно. Сега нещо още удивително у нас. Тук ли си? Смен ли си? Да, да. Окей. Едно удивително дърво, уважаеми, което е единствено по рода си на Балканите. И то се намира в България. Сега ще го представя. Не знам покрай многобройните обиколки на страната дали си попадала по някаква причина в село Тория. Не съм била в село Тория. Може би някой фестивал питам, но ще ти кажа с какво е известно то. Намира се в планински район, много е старо селото и там има една забележителност, която казах ви е единствена на Балканите. Един кичест габър, който е на 700 години. Едно, че е супер рядко като дърво, друго, че е супер старо това, което присъства там. Едно от прочутите вековни дървета у нас, казах ви, единствено на Балканите, няма спра да го повтарям. Има веднага легенда, свързана с него. Знаеш, че тия неща се обогатяват така от народните митове. В клоните на дървото живеел змея пазител на Тория. Някога обаче той залюбил, както се случва в тия приказки, змея залюбил най-красивата девойка от селото. Тя се казва Мина. Много красива, с сини очи. По някакъв повод е минала покрай това дърво и змея, какво да прави? Ами тя е Мина, как да не мине? Тя мина, мина. И змея се озмеи. Очите й гледали не само в този, но и в другия свят. Тя имала и свръхестествена дарба. Значи просто я вижда в бъдещето. Имала усет за магичното, небесното, отвъдното и затова вероятно и такъв приказен образ като змея е намерил някакъв общ език с нея. Затова, когато веднъж застанала под клоните на въпросния кичест габър, съзрява в тези клони разпрострени огромни криле. Представяш си картината? Да, представям си. А тия са Game of Thrones ми трупат дивиденти. Ние имаме от преди 7 века тия такива. Естествено. Да. Естествено. Две зелени очи отгоре се впивали в нейните сини. Нали? Очите на змея. Невъзможно любов, виждате тук се оформя. На мига е обикнала змея. Тая любов я е белязала. Нямаме данни как се е развило. То вече става и малко грубо вече като легенда. Не, нали? Натам няма да продължаваме. Да, просто да, до тук, знаеш. Духовно. Духовно го. Да. Между другото, нашия... Любопитно, как каза селото Тория? Тория, да. Нашия гост, който ще поканим след малко, е човек съхраняващ неща от миналото, традиции, ритуали. Може би ще знае нещо за тази легенда. Ще го попитаме. Да, а пък може би... такъв сценарий е твърде популярен. Сигурно го има и в други предания у нас. Вероятно го има. Сега обаче ще ти разкажа нещо, което нито е легенда, нито е предание. Става въпрос, че се променя движението на няколко трамвая в София и на една автобусна линия. Еми важно е да го кажем. За мен е важно. Аз приказни елементи ти вплитам тук. Змейове, мина, ти в трамвая ме фърли. Ще бъде приказно по булевард Рожа. Ще може да се движите с трамвай 11 или 12, но ще бъде променен маршрута. Не знам дали ще видите змей, но със сигурност и автобусен номер 29. Да, за изграждането на нов булевард, всъщност не булеварда на нова улица, улица Народен герой, се променя 12, 11 трамвайна линия и автобусна линия 29. Смятам, че беше важно това да го съобщя. Да. Дано поне... Защото това ще създаде неудобства, дано поне си струва после това, което видим. Нали? Защото дълго, аз тук пак ще цитирам с Филип Кутев, който е наблизо булеварда и там специално ме касае, тъй като и там прекарвам работния си ден. Много дълго време се ремонтираше, неудобства, но ти стискаш зъби и си казваш, ще стане супер един ден. Да. Дойде този ден, не стана супер, да кажем. Нали? Време е сега
Дани ме държи така в кондиция, да не се отпуска много-много в негативни теми. Но вчера имаше едно страхотно събитие. Един концерт на Софи Маринова и Йордан Камджалов, който се състоява в зала 1 на НДК. Имахме наш представител, Коца Панчев беше там. Сега той не беше по работа човека, но просто като реверанс, пък и той винаги си е сякаш на работа. Да. Така, реши да сподели с нас и с нашите зрители емоцията си, атмосферата от залата. Имаме едно кратко видео, което ще е супер да го видим всички. И след това ще посрещнем първия си за деня гост. Много хубаво, много хубаво събитие. Много ефектно. Много, и много ефектно, гласа, да. Браво, благодарим на Коца Панчев, че ни пренесе в тази атмосфера. Сега ти къде ще ни пренесеш? Аз сега веднага те пренасям в Ямбол. Или поне това е мястото, на което се запознах с Георги Костов, който не мога да нарека, че... Дори не знам как да го нарека. Той може всичко. Да. Всичко говорим за нещата, които му малко или много сме забравили, но той е тук. Здрасти, Георги, радваме се да те видим. Здравей, добре дошъл. Здравейте, добре заварили, както се казва по-нашенски. Много ми е приятно да се видим и на живо отново. И на нас ни е много приятно. Разкажи сега на нашите зрители, представи се с няколко думи, защото аз още януари месец запознах и Стефан, и нашите имаш зрители. Имаш материал, да. Да, имах материал за теб, но разкажи малко повече ти. Дейността, с която се занимавам, основно народното пеене
и фолклористиката, издирването и съхраняването на старите песни, обичаи, носи от ямболския край. Това, което ме е впечатлило още от ранна детска възраст и съм запомнил в семейната среда, е, че българското народно творчество да се предава от поколение на поколение. Така и за моя радост и мой късмет стана и за напред с песните, които запях. Народната песен ме грабна. Пренесе се при Елена Грамачикова, моята първа учителка, народната певица от ямболския край. Страстта ми към, бих я нарекал, страст, любов, лудост към българското народно творчество в чистия му автентичен вид. Под всякаква форма. Абсолютно. Не само песните, да. Това е моята лудост, фолклора. Да. И песните, които запях, кукерите, които заиграх, коледарските песни, които запях, това е една магия на българското народно творчество, да, която с голяма тръпка и любов продължавам да практикувам. Супер. Това е похвално, Георги. Аз предполагам, че ти си събрал такъв фонд и такъв архив в търсенето си, че вече теб самия те търсят за справка, за източник, за да осигуриш дадени неща. Така е, така да е. Голяма част от песните, които успях да запиша за тези една голяма творческа дейност 30 години на сцена, поне са около 10 хиляди автентични песни. Изворен фолклор от много села, от много възрастни хора, баби, дядовци. Автентичните хора, които успях да издиря, да намеря, да разуча, да запазя и да показвам и сега. Носиите, които успях да съхраня, да изуча, етнографската сбирка, която направих в своя град Ямбол, уменията да така на стъна, да шия на машината, да създавам и да пресъздавам кукерски маски, битови пояси, навуща. Това е част от българското народно творчество и нека така моята голяма любов и желание да има все по такива млади хора, които да са последователи на стария стил. Ти си ми казвал, говорихме още декември месец, че твоята колекция е почти наравно с тази от етнографския музей. Така е, така е, защото успях да събера от много ранни години много стари експонати, които вече са трудно намираеми, да, и с селата, и с колекционерите. И това, което притежавам като фонд, е наистина доста, доста голяма цифра, бройка. Ансамбъла, който направих и обляках с тези носи, помощта ми от различни спомоществователи, приятели, колеги. Това е любов към народното творчество. А добре, а ти сам ли си течеш костюмите? Ти беше почнал да правиш едни костюми. Да. Сам ли си правиш всичко? Голяма част използвам от фонда, който съм събрал с годините, но основно каквото ми затрябва, сядам на стъна и се го изработвам. Доколкото и както позволява днешните условия, защото материалите вече не са като автентичните едновремешните, но старанието да бъде показано така, както трябва да бъде, е на лице и факт. Дали има някакви песни, да кажем, или примерно дори и предмети да се носи, които си ги съхранил от изчезване буквално, т.е. ти да си им последния пристан, без твоята намеса и търсене да са били заличени? Има такива, има неща, експонати, които са много старини, има видове носи, които вече са изчезнали. Ако се намери някакъв единичен брой, това е цяло щастие, да, че вид пресколник от ямболския край, който е изчезнал още в началото на 1900-та година, си успял да го намериш, да го съхраниш. Това е вид старинен сокоман, черен туникообразен, с пресечена шарка в долната част през коленете, затова се нарича пресколник. Дори на Жеравна съм го показвал, да, на фестивала.
Това са експонати рядки, които вече пополитници, прескоуници, черници, аленици, фондовата ми база. Стефан ги бърка просто. По принцип ги знае кое как е. Да, но за това попита. Фондовата ми база е доста богата. Аз също не знам толкова много. И това, което съм успял да съхраня с годините, намерих човек с помоществовател, един меценат, госпожа Ганка Боева от град Карнобат, която ми създаде основа, ансамбъл за изворен фолклор, Бакаджик 7 го нарекахме, и в продължение на 15 години ансамбъл бе действащ и много наслоен по различните събори, фестивали, да. Показващ чистото автентично народно творчество, автентични песни, автентични пеени хора, инструментални хора. Ансамбъл бе облечен с 100% автентична носия от ямболския край. И хората, които представям, това са хора от ямболския край, издирени от възрастните хора, които записах. Показвам ги в момента по различни форуми, семинари. Да. Ти си и нещо като лектор, начин, който обикаля и представя. Нали? Мога да се допитва до тебе. Ти сигурно разполагаш някаква доста сериозна база, някое старо училище, например, да си наел, или кой знае какво, къде ги съхраняваш тия неща? Ами, това, което съхранявам, е в моето жилище. На вторият етаж имам цяла стая, украсена с чергите, миндера, сандъка, стана е аранжиран вътре. Да. И качвам се на горният етаж. Влизаш влизам в музей. Стана, сядам на машината, сядам на суфралъка, изваждам тефтерите, преглеждам песните, правя разработки. Албумите, които успях да издам, трите самостоятелни албума, са на основата на такива автентични народни песни. Да. Първият ми албум е с оркестър Цветница, вторият е с Данчо Радулов, град Варна, третия ми е с битова група от бившия тракийски ансамбъл от град Ямбол. Репертуарът ми не е от различните изпълнители взаимстван, а съм издирал песни, които са като, както казваше академик Крум Георгиев, който ме изнамери като дете при Елена Грамачикова, да си създам свой собствен репертуар и стил, и така и стана. Неща, които няма къде да ги чуеш. Да. Сега имам и едно видео, което искам да видите и да видят и нашите зрители. Кой връх пееш тук, Георги? Да. Планината си е... Това предполагам при хубаво време, при ясно време се чува този глас. Както казваме по ямболския край, а чик-а-чик се чува от целия ямболски край, от цялата ека. Записа бе на Зайче връх, на кабеле на разкопките, град Ямбол, при коледното гостуване на Данелка и Ради, които успяха, мисля, че да се докоснат до магията на ямболския фолклор. Да, беше много хубаво. Аз разказах и тук на няколко пъти. Да. Да, така е. Ти го спомена. Дали имаш такива колеги из други краища на страната, така отдадени, така навътре в материята? Ами, знаеш в младото поколение вече в тези трудни материални години има все още зранца. Има, но нека да са повече, че както се казва по нашия край, е така да хвърлиме с ръка семето на черната лугър, да се посее и дай Боже още повече и повече такива млади хора да има, да покълнат, да поникнат, да се поженат и да има повече такъв плод.
Много хубаво каза. Дай Боже, благодарим ти за това, че от Ямбол дойде до тук, за да ни представиш и на нашите зрители твоето творчество и до нови срещи. До нови срещи. Здравейте, уважаеми! Сряда е и, както знаете, в 10.30 представител на топ медицински център OxyLife е при нас по различни теми. Днес е самата доктор Павранова. Докторе, здравей, добре дошла! Здравейте! Малко ни беше така поотсвирила, нали? Но все пак вярвам, че даваш полезна изява на твои колеги. Трябва да се дава път на младите. Да. И най-важното от всичко обаче е да се говорят на разбираем език важни неща за нашето здраве, защото това помага на хората. Аз обаче мисля, че те минават, преди да гостуват с нашето студио, минават на един инструктаж през теб. А не, нали? не намесвам. Защото този академичен език сега, аз ако съм лекар и съм учил 6-10 години и продължавам да специализирам, ще искам да си ползвам тия термини. Еми да, нали? Да си блесна някакси. Единственото, което съм ти посъветвала, не използвайте нашата медицинска терминология, особено такава на латински, защото хората няма да ви разберат и някъде след третата минута ще загубите интерес към това, което говорите. Слава Богу, не се случва. Днес малко ни е неясна, предполагам и на двамата тази тема, затова ще разчитаме да ни я така поднесеш и разбираемо, както винаги до сега. Хомоцистеин. Е, заговена темата, цел и значение е следното. Аз само знам, че е аминокиселина и точно това. Така сега. За съжаление, не мога да кажа друго име, което да е, нали, преведено такова... съедно на български, защото така се нарича хомоцистеин. Наистина, това е една аминокиселина, която се произвежда в нашето тяло. Сега, защо тя е толкова важна? Тя е важна, защото нейното повишаване е изключително важен белег за риск от сърдечно-съдови заболявания, увреждане на кръвоносните съдове и съответно риск от инфаркт и инсулт. Има редица публикации на British Medical Journal. Това е британско-медицинско специализирано списание за професионалисти, където научните проучвания са гарантирано, че не са просто така интернет спекулации. Да. И много други проучвания има какво предизвика хомоцистеина. И защо трябва да си го изследваме, особено след една определена възраст. Сега, той като такава аминокиселина участва в различни процеси в тялото ни, метаболитни, и най-големия проблем от него, няма да се впускам в биохимията, с кого, как се свързва, пък откъде тръгва, нали? Да. Това не е важно. Важното е, че когато се изследва и покаже високи нива, трябва да обърнем внимание и да се посъветваме с добър специалист, кардиолог, невролог и да се проследява и да се вземат мерки, за да се понижава. Какво прави той? Той прави увреждане на вътрешната стена на кръвоносните съдове. Особено чувствителни са тези, които са по-малки. Тоест тези на сърцето ни, тези в мозъка ни, но разбира се, в бъбреците ни. Стеснява дебита, така ли? Той все едно прави едни малки дупчици в тях, с което ги прави пропускливи. След това върху тях, особено ако има и повишен холестерол и триглицериди, те се натрупват на тези места. Върху тях се натрупва калций. Кръвоносният съд от такъв става ей такъв. Да. Забавя се кръвния ток, става тромб и става инфаркт или инсулт. Сега, това кога се случва? Когато няколко вида проблеми, заболявания и така нататък. Най-първият е когато имаме генетично носителство. Горе-долу генетичното носителство на причината за повишение хомоцистеин е между 10 и 22% в общо населението на Европа. И се предава по наследство. Това е един ген за един ензим, който участва в усвояването на B12 и образуването на качествени еритроцити и хемоглобин. Тоест, не можем да го усвояваме, B12, B6 и B9. Не са ни качествени еритроцитите, не са добре, хемоглобина, нали, не е свързан добре вътре, не могаш да носи кислород,
разпадат се, митохондриите вътре в клетката, нали, енергийните ни генераторчета също не могат да работят, поради което загиват по-рано от 120 дни или пък тези еритроцити. А можем ли да го усетим ние по някакъв начин това или това са процеси? Можем да го усетим. То обикновено се усеща в по-ранна възраст. Така, и този от разпада, този хомоцистин започва да циркулира в тялото. Сега, как го усещаме? Усещаме го с умора, усещаме го с склонност към образуване на тромби, кръвоизливи, недобро функциониране на нашите когнитивните ни способности падат, може да има често боледуване и така нататък. Когато този ген е, да речем, и от двамата родители наследен, тогава нещата още в по-ранна възраст се виждат. Ако е само от единия родител, малко по-късно. Да. И разбира се, тези хора трябва съответно да се направят изследвания, да се установи и да се направи профилактика. Има определени видове B6, B9 и B12, които са подходящи за такива хора. Наричат се метилирани. Защото те не могат да се метилират, не се освояват и оттам, нали, хомоцистина расте. Това е едната възможност. Другата възможност е, когато хората имат диабет, псориазис, някои други видове автоимунни заболявания, когато има злоупотреба с алкохол или ако има чернодробни проблеми, диабет, не знам, споменах ли, диабет е изключително важен фактор за повишаване на хомоцистина. Ако има високо кръвно налягане и ако има нездравословен начин на живота. Повече, употреба на повече липиди и безконтролна употреба на хранителни добавки. Когато, примерно, в определена възраст, хората, без да си измерват нивата на калци, започват да пият препарати с калци. Да. И какво се случва тогава? Този калци, който трябва да влезе в костите, ако няма магнезий, цинк, бор и фосфор, не влиза в нашите кости. Ако няма и К2 и витамин D, ами къде отива? Там, където има дупчици от хомоцистеина с мъничка плака, която все още е еластична от повишения холестерол и триглицериди, се натрупва отгоре. И след това, това става неразтегливо и съответно може да и съда да се скъса. Това, или по... това с години ли се случва? Или... Ами може бързо... да стане и по-бързо, може да стане за няколко години, 2-3. Другото, което се случва, калция се натрупва по хрущяли, по сухожилия, почваме да скърцаме от всякъде, ядем много сирене, на всичко отгоре си добавяме и тахани, особено сасамов, и допълнително калций в добавките и сме готови. А на мен ми е вкусничек този сусамовия тахан. Така, особено с медеца да се позабърка. Да, хубавичко е. Една чайна мъжичка, добре, но половин буркан. Нали? Е, той е вкусно. Буркан на Даниела е, да я си казвам по една лъжица. И то на закуска само. Въобще... Затова трябва да се внимава. Сега, какво се прави, когато първо, нали, след една определена възраст, 45-50, трябва да се изследва. Особено мъжете са доста по-предразположени. Общо, сред населението, около 45% от хората са с повишен хомоцистеин. 45%, половината са... Да, именно. Заради това, по различни причини. Едните, нали, генетично, другите заради заболяване и така нататък. Но все пак, почти половината. Той не влиза в рутинното изследване. Трябва специфично за него? Хората знаят, сега почти всички вече знаят, трябва да си мерят холестерола и триглицеридите. Да. Трябва да си мерят чернодробните ензими с уния заклинания, алата, сад, гегите, нали? Трябва да си мерят, примерно да си правят пълна кръвна картина. Което и да значи за тях, нали? За нас значи. Така. Трябва да си мерят, примерно, някакви урина, нали? Такива неща. Горе-долу това се знае. Обаче, хомоцистеин, нали, малко звучи като заклинание. Да. Една голяма част от... той просто не е включен и в родинното изследване, и от колеги, които са от различни специалности, не кардиолозите или неврологите, просто не го пускат, защото... Скъпо не влиза. Ли е? Специфично ли е? Не, не е скъпо. Просто това е маркер, който е много показателен, с много голяма тежест. Може да имате висок холестерол, може да имате високи триглицериди, нищо да не се случи. Да. Но имате ли висок хомоцистеин,
бързо биха, особено ако така по-сериозни са нивата му на положение, скоро просто биха се получили тромбите. И скоро биха се получили големите проблеми. И сега, какво се прави, за да го намалим? Първо, трябва да се вземат B6, B9, B12, предписани от лекар, в непрофилактични, а терапевтични концентрации. Второ, те трябва да са от тези, за които казах, нали, вълшебната думичка, метилирани. Метилкобаламин B12, метилфолат B9 и така нататък. Метил. Да. Метил, да запомним тази дума. Макар че само думата метил, значи един паразит, друго, който никак не е хубав. Това са хапчета ли се или са течности? Това са на таблетки, има и на спрейове. Има и комбинирани препарати. Но преди това се мерят какви са нивата на тези витамини. Те са изключително важни. Съответно, трябва да се мери и в кръвта, колко са нагоре-надолу, колко е дефицита. Следващото нещо, което трябва да се дава, има един препарат, който се нарича TMG. Триметилглицин. Той също понижава. Трябва да се променят някои неща в диетата, задължително да е ясно дали става въпрос за генетично или за друго заболяване. И да наблюдаваме, когато се появи умора, когато се появи проблем с начина, енергията, с която се чувстваме, или ако имаме евентуално наследствено в семейството хора, които са получили инфаркт или инсулт или са склонни към образуване на тромби, където и да е по тялото, да знаем, че трябва да се изследваме, за да не се изпусне нещо. Значи аз отсека да попадам в графата и като години, и като поло, и като обремененост. Усмихни се малко. Само всеки път, когато говорим за някоя болест, той се диагностицира. Може би трябва да направим за хипохондрията едно предаване. Това категорично тук. Тук вече съм аз, искам да ви кажа. Обаче, докторе, ти си малко пошлива и се припознаваш във всеки такъв проблем. Тия фактори, лесната умора, така нещата, които изборяваш, аз ги виждам ги ежедневно във всички така ги чувстваме. Сега, ако са млади хора, и работят в IT сектора, цяла нощ работят с друга часова зона. Или пък има твърде много партита, или има претоварване няколко работи, или човек трябва, има стрес, има семейни проблеми, най-различни неща могат да бърнаут, да популярния. Да, и бърнаут, или всякакви други форми на стрес, причинени от социална, семейна среда, работна среда, няма значение от какво. Тогава човек може да се чувства, разбира се, изморен. Ако е изкарал няколко вирусни инфекции през зимата и пролетта, разбира се, може да са паднали и нивата на витамин D3. Над 80% от населението е с много ниски, цяла Европа, с много ниски нива на D3, независимо, че излиза и навън. И поема и слънце, но той не се произвежда. Той защото... поема на ръцете и на лицето, нали? Особено като... Да, тогава може да има тази умора, но все пак, ако имаме роднини склонност към образуване на тромби или с инфаркти, инсулти, роднини с диабет или ние имаме диабет, ако имаме автоимунни заболявания, например, кортикостероидите, използвани при автоимунни заболявания, също водят до повишаване на хомоцистеините в доста големи размери. Тези хора, които са рискови, нищо особено не струва. Пуснете се веднъж годината хомоцистеин. Ако е повишен, обърнете се към професионалист, специалист, лекар, който много лесно ще намери на какво се дължи, ще го коригира и няма да има никакъв проблем. Лесна е корекцията му. Нали, хората, като чуят витамини, им се струва, че това са от тия дето, нали? Там има едни малки шишенца, където така отгоре 20 витамина пише. И така, като го вземем, тия работа, вята работа с тях, без тях, така. Само, че има витамини, които отсъствието им води до тежки, сериозни нарушения. Например, за витамин D споменах, когато хронично и много ниски са неговите стойности, се срива имунната система. И е установено, че по хора, които боледуват от рак, има много ниски нива на витамин D. Освен, че клетките се нуждаят много повече от него, защото раковата клетка бързо се размножава и дълго живее, но има и други причини, заради това, че имунната система не е в кондиция да може да се размножат много от неправилните клетки, т.е. ракови. При B12 също има
първо започва едно нещо, което наричаме мозъчна мъгла. Намалява се концентрация, забравя, нарушава се съня. Да. И от D3 също се получава, освен умора и проблеми с съня. Пак. Много лесно се коригира, започват да се увреждат нервните окончания, започва да страда централния мозък, да страда сърцето, черния дроб, бръбъците, всичко. И накрая, нали, казваме, от тук от едни витаминчета и се появяваме с един инфаркт. Твърде късно. Но това е вече късно, нали? Късно. Тия витамини трябва много по-рано съпътстващо така да са ти в дневния прием някакси. Да, например, хората, които боледуват от диабет, също имат и много ниски нива на B1. А са склонни тези хора да страдат от диабет на полиневропатия. Това е нарушаване на обвивките, миелиновите обвивки, на нервните окончания. На нервните окончания, да. Когато се нарушат, започва нарушение на чувствителността, особено на стъпалата на ръцете, тръпнене и загуба, след това и на дълбоката чувствителност. Тоест, те не се усещат краката, има затруднение и приходене и заболяването е много тежко, необратимо и на всичкото отгоре, като се нарушат и малките кръвоносни съдове, почват да се отварят нелечими язви. Цялото хранене на кожа, мускули и така нататък, на всичко. То се преустановява. Да. И се получават големите гангрени, некрози и така нататък. Затова и това какво трябва да се обръщаме? До там се стига, ако не се вземат мерки по-рано. Така че много е важно да се изследват и нивата на някои от витамините, които биха могли да ни създадат големи проблеми. Пак ще ги повторим. D3, B6, B9, B12, B1. Това в едно изследване или за всеки трябва отделно? Има си отделно, но има и комбиниран тест. Да. Например, проблемите с B6, B9, както и B12, могат да доведат, както и неустановените нива на висок хомоцистеин, могат да доведат до проблеми с забременяването. Затова бременните жени се изследват и обикновено се дава фолат. Но ако те са от този вид, който генетично имат примерно един или двамата родители с нарушения в тези два гена, които определят заболяването MTHFR, тогава съответно колкото и да пият от този фолат, нали, витамин B9, ако той не е... А фолат е фолиевата киселина, нали? Да, фолиева киселина, точно така. Ако не приемат метилираната му форма, нищо няма да се случи, няма да го освоят. А то не се ли предписва на всяка една бременна? Предписва се, ама преди това... Да, разбрах. Предписваме ви обикновен, предписва се да речем обикновен B12, обикновен B6. Те ако не са в метилирана форма, просто няма да ги освоите. А не може ли директно да се предписват? Да, може. Те няма, има... На човек, който няма такъв проблем, няма да му навреди. Даже още по-лесно ще ги освои. Да. Аз не знам, оставам с впечатление, че то хомоцистеин е някакъв такъв тих враг, да, точно. Който дреме и точно само така. Чака да се разсееш. Това е малък тих враг, който може масово да сред населението, нали, хората имат проблеми с неговото повишаване. Да. Масово не се изследва. И когато стане масово късно, страдам от това. Но може в много ранен етап, при неговото тенденция за неговото повишаване, първо да бъде коригиран, второ да бъде наблюдаван и човека никога да не получи проблем. Никога. Да, като знаеш и правиш. Като знаеш, че с нещо обаче, толкова малко. Обаче, вижте, какво казваш, при лечение с кортикостероиди, сам мога да си го предизвикаш. Като си хапвам сирена, тахани, не знам си какво, сам мога да си го задълбоча. Значи ние, уж правейки си добро, всъщност. Накланяме везните? Да, трябва всичко да бъде в баланс. И освен това, след определена възраст, трябва да се погрижим, да си изследваме и тези фактори, които са индикатор за риск. Да. Ако всичко там е наред, риск е по-малък, защото все пак процента на расте непрекъснато за всяка година процента на хората, които имат осложнения следствие на сърдечно-съдови заболявания, особено инфаркти и инсулти, които са най-честата причина за смърт. На второ място са онкологичните. Това у нас или въобще глобално? И в Европа, а при нас е с пъти повече, нали, надвишава два пъти повече, отколкото е средното в Европа. Така че има защо човек да се погрижи. Преди да е станало късно. Да. Лесно е, ефтино е. Да.
дори нали, не се налага и в някаква сложна комбинация човек и дори сам да си го погледне. А то какво? Кръвно изследване ли? Да, кръвно изследване, като си види, че върви нагоре постепенно лошия холестерол. Върви надолу добрия холестерол. Да. HDL, хубав, нали? Казахме хубав да го помним лесно. Триглицеридите почват да се размърдат. И като се появи един хомоцистин, отидете на лекар. Да. Ами хубаво, аз значи няколко тук заключения си вада. Първо, естествено стреса го споменаваме за всичко, но както виждам, всеки е потенциално застрашен от това нещо. Възрастта, в която трябва почнат тия изследвания, ти им чуш всеки път я намаляш, нали? Аз вече може да говорим за възрастни хора след 35 години. ти си вече... Значи, зависваме под възрастни. Не говорим за стари. Да, възрастен е всеки човек, който е вече пълнолетен. Аз някакъв ще го казвам, но от деца и възрастни, нали говорим. Трябва постоянно да следиме нещо в някакъв етап от живота си. Нали? Това, че се чувстваш добре привидно. Да, сега ето и за млади хора по същия начин. Примерно хората, които са на веганска диета. Да. При тях поради мита, че витамин B12 може да се набавя от веганска храна, както и съществува такъв, който е с растителен происход на таблетки. Да. И, това не е вярно, така ли? Разбира се, че не е вярно. Това е един мит, който не знам как се появи. Може би е търговски някакъв трик. Сигурно. Да, но когато са минали много дълго време на веганска храна, като казвам, първите проблеми настъпват още след 6-я месец. Да. Но организма може да издържи без B12. Чудейки се, какво той се чуди с доста щети. Да. Той в един момент се чуди, човек разбира, че се чуди, а в следващия момент дори не знае, че организма му се чуди. Защото толкова намалява когнитивната способност и се получава едно оглупяване. Да. Креативността намалява. Започват да се увеличават маниите или фалшивите фиксации в определени вярвания, в определени уклони, в крайности, в религиозни практики, в духовни практики, всякакви неща. Просто, нали, когато нищо животинско, лечи, че този човек някак изглежда много семпъл, да. Много странен, много фиксиран в нещо, вманиачен в нещо. Или разсеян, или, като казвам, намалява креативността. Би казал, преди, примерно, помнях телефонни номера, може да правя две неща едновременно, или отворих си един какъв си файл на компютъра, изведнъж забравих какво бях почнал да правя. Това е много ясен признак, че нещо се случва с B12 и D3. Хората, които са вегани, просто трябва да си го знаят. И трябва да си го допълват. Има на таблетки, под езика се слага. Има на спрей и има инжекционно, мускулно и венозно. Но то, това не е лечение, то си постоянно... То се допълва, защото той е жизнено важен. Не може да го произвеждаме, не можем да си го набавим от друга храна, освен от месо, риба, яйца и така нататък, животинска храна. И сега, кое е лошото обаче? След 6-я месец, промените, които липсата му започва да нанася върху нервната система, върху нервните окончания, върху централната нервна система, върху производството на тези ензими и метаболити, с които си говорят нервните клетки, става необратими тези промени. И особено вече след 9 месеца и една година, много ниски нива на витамин B12, дори да бъдат компенсирани, не могат да върнат предишните щетите. Да. И зависи, нали, колко ниско, ако са паднали по-долна граница, доста ниско, тези щети стават невъзвратими. Така че няма нужда човек да си го причинява, колкото и да вярва в веганството. Ами, аз не се сещам сега за, може би има и такива, които по медицински причини. Има ли такова нещо, да не можеш нищо животинско да ядеш? Да, има и такива случаи, но за такива хора... Тогава имаш допълващото. Има допълващо. И се компенсира, защото се нарушават и други. Има незаменими аминокиселини, които са само от животински происход. Да. И ги тяма. Има витамини, които също са важни за нервната ни система, но ги има и в от група Б, К
казвам. Има ги и в животински, и в растителни храни. За съжаление, B12 не е такъв. Да. И трябва да си умираме. Да, колкото и да се опитваме да измислим нова наука, нали, няма как да се случи. Да, и щетите са щети. И след това започват вече и други сериозни заболявания, които най-малката работа е, че ти се губи креативността и че не си чак толкова бърз, нали, да, с мисленето. Това е най-малкият проблем. Аз и тук пак се припознах. Просто не мога. Да се припознаваш. Аз имам чувство, че специално за мен са всички тези неща, които доста отпървам. Да, има преди това ми казва един списък. Сега разбрах. Вчера Стефан така реагира, Стефан това направи и веднага решава. Зрителите много по-добре биха така възприели това, за което говорим, ако има една жертва. Да, да, така е. Аз съм на дръвника, разбирам, но да, приел съм тази роля. На нездравословно поведение. А добре, пак тогава да насочим и зрителите, и разбира се, и ние да сме неясно. Хомоцистеин, това е един път в годината, достатъчно ли да си го изследвам, ако съм примерно над 40? Достатъчно. Да. Ако няма някаква драстична да се случи, не дай Боже? Не. Ако обаче човека има генетични съмнения за генетичен проблем, няколко души в семейството с тромбози, с инфаркти и така нататък, може да си пусне и генетичния тест и да види дали няма проблем и просто да използва тогава правилните витамини, които биха решили проблем. Надявам се, повече такива да не ни представяш скрити тези убийци. Тези хомоцистеина пречи на метаболизма на всички клетки. Не само кръвоносните съдове. Да. То вече по-сложно става да обясня и какъв е този механизъм, но той пречи и на ниво самата клетка, където вътре, дори на митохондриално ниво, се нарушава цикъла на нейното дишане, цикъла на обмяната на електрон през митохондрия, на цялата енергия. И това води със себе си и сериозни проблеми. Не само тромбози. Нали? Тромбозите бързо стават и бързо могат да ни убият. Но има и, като говорим за тихите убийци, има, нали, и принос към образуването на ракови клетки. Отвратително всяко едно отношение. Така, хубаво е, че го научихме това, за да знаем на кое трябва да обръщаме внимание все още. Благодарим за това, че просветлихте тази тема. Благодаря. Аз трябва да ми предвидиш едно изследване за хомоцистеин. Да. Да, изследвайте си хомоцистеина, ще си спестите инфаркта. Сега реклами, продължаваме. Докато Стефан закусва и смята, че е болен от различни болести. Да. Витамини. Не питах доктор Първанова какъв витамин е в кайсията. Аз не мисля, че можеш толкова много да си набавиш от... Сега ще ги изям всички, ти ще си набава нещо. Наведнъж? Една след друга сама веднъж, да не съм бобър. Добре, Стефан, аз ще поканя нашите зрители на спектакъла Паиси в Стара Загора сега. Днеска нататък българският род история има и става народ.
Абе, нека съм си свалил пръста. Ще очакваме на 18 юни всички в Летния театър в Стара Загора. Ще бъде един вълнуващ спектакъл. Сигурна съм в това. Сега аз искам да поздравя нашия балет майстор, който за втори път стана баща. Видяхме супер. И неговата съпруга, която танцуваше в видеото. Да. Искам да ги поздравя, да бъдат здрави, щастливи и... Кажи ми имената, да ги поздравим. Иван Алексов и Диана Лазарова. Поздравя. Диана Иванката, живи да, и здрави. Диана Иванката, и Ванката, яка му гърбина, защото сега... Много му е здрава гърбината. Не здрава, ами той да. Това човека си позволява, браво. Видях още една здрава гърбина там на един от персонажите. Да, ти ще го заместиш. Ролята, да, която ми предложи. Вече да. Леко се разколебавам ролята на палача. Добре беше потренирал момчето. Моето тяло горе-долу по същия начин изглежда, но просто мустаците са ми по друг начин разположени. Искам да ти кажа за Ники. Да. В ролята на палача. В ролята на палача, който е изключително спокоен човек. Той е човек, който непрекъснато се храни абсолютно здравословно. Абсолютно но е палач, просто. Тренира палача, да. Е, да, това е. Няма как да не е палач. Но пък виждаме резултатите. Въпрос е, че е ефектно. Да. Сега, здравей, добре дошла. Директно виж как преливаме от този ефектен трейлър, който видяхме на фестивала, на спектакъла. Така, не ми бършите внимание. Отново при нас. Здравейте. Здравей, добре здравей. Дошла. Гълъбица Спахиева. Аз предния път мисля, че те питах как може да се обръщаме по-така нагалено към теб, но... Ще те попитаме още веднъж. Ще те попитаме пак, да. Или... Добре заварила. Да. Габи ми викат, което Габи. Няма много общо няма, с името. Няма, но както си свикнала, да. Не, то е такова да. Красиво име. И Габа ми казват, обаче там отиваме към... Да. Аз поне на мен ще ми е лесен преход. Да. Не, много ми харесва. Да. Гълъбица си е тялото, трябва да се изрече, така че да. Да. Така ще... Както ви е удобно, няма да. Никакъв да. Проблем. Добре. Гълъбица, здравей. Сега, първо, преди да започнем разговора по същество, малко информация получих, че си дошла по особено атрактивен начин и се предвижваш така. Защо не направихме посрещането горе пред студиото? Разкажи на зрителите, моля те. Така, не съм дошла с трамвай. Да, дойде с доста мощен пистов мотор. Да, Кавазаки Нинджа. Ово се има на трамвай, но... Доктор Хаус в женски вариант. Да. Обичаш адреналина, високи скорости. Моторите са най-голямата ми страст още от дете. И преди години карах, после малко поспрях заради майчинство и прочие. Да. И сега отново съм на две колела. Да. Може би само хората, които карат мотори, ще ме разберат, да, но... Да, първо е супер удобно, защото за мен задръствания няма и стигам супер бързо от точка А до точка Б. Да. И второ, не ми се налага да ходя на психолог. Да, това е като то плюс да го отчиташ. Защото да. Аз мога да ти посоча някои минуси, малко си особена на моменти, но... знаеш, аз понеже също дълги години се предвижвах с мотор, веднага ще ти кажа нещата, които отчитах като минуси още тогава. Сега вече пък трудно бих се и върнал, вече нямам я тая тръпка. Да. Първо, когато му махна каската, косата ми изглеждаше, особено в лятно време, изглеждах по абсолютно безумен начин. Задължително трябва да минеш някъде през мивка, нали, огледало да си оправиш външния вид. Бях като, нали, имаше такъв малко е минус, арт елемент. Абсолютно никакъв багаж... който изключава раничка, самарче на резервуара, ти приличаш на някакъв камилар там, багажа по тебе. Аз никакъв багаж не мога да си пренеса. Нещо, примерно, ако трябва от тук да занеса до там. Много ми е приятно, когато казваш минусите за някои неща. Той, между другото, аз и предния път го забелязах нещо, някак минусите се търси в неща. Защото така изпъкват плюсовете. Защото ние винаги казваме плюсовете. Така изпъкват плюсовете, разбираш. Що сме го преодоляли това? Но по принцип винаги казвам минусите, за да ми летите много-много, нали, тук специално и вие двете в момента. Се е долу. Да, не, разбира се, тая свобода, това е едно особено чувство, което имаш докато си на мотора, тук не става просто, това тие всички ги знаем. Но има неща, които някакси са малко под плътността. Така да. Е, винаги има минуси. Плюс безопасност. Аз багажа и мене ми е най-трудно. Кофтия, да. Да. Истина. Искам да знам как реши, като беше, айде, на колко години е детето?
Миното на 11, другото на 5. Те са големи, не си. Да. Не вярвам да си слагала кош такъв на резервуара. Нали? Така, бебето към теб обърнато. Чак не съм ги качвала на мотор. Така ли? И да. До сега не си? Ми вече всъщност така кръгче малко, както особено баща я взимал и от училище с мотора, аз да. Не. Аз не. Не искаш. Ти не. На 11 вече караше мотор, признай пред зрителите. Нали? така че детето няма да го ограничаваш, ако иска. Да. Ама аз се качих, между другото, някъде горе-долу на нейната възраст, на едно скутерче 50 кубиково и се прибих. Да. Много зверски, така че ако ме гледат деца, не се качвате на мотор на тази възраст. Да. И след това и баща ми ме преби още един път, защото той ме предупреди, няма се качваш, аз да. няма. Ти не пук. Да. Сега искам да направим един преход от този адреналин и тия високи скорости и това, което те зарежда. Как успяваш нали, в практиката си да ти е така спокойна ръката, като ми правиш примерно зъбите, как не ти кипи така отвътре? Откъде намираш баланса? Аз съм много спокойна личност, макар че имам темперамент. Да. Така като работя, даже напротив, много добре, аз си обожавам работата и тя също ме успокоява. Много със спокойствие си работя, нямам проблем. Дори даже някой пациент така да е по... Защото има и напрягащи хора, сигурно, всички, които работят с хора, го знаят. Да, това всъщност е по-напрягащото, а не е самата ми работа. Да. Работата ме успокоява, действа ми добре. Може би тия фактори. Те от страх, вероятно, хората. Да, аз не ги виня. Наистина от страх хората са напрегнати. И аз ако не съм спокойна, те съвсем ще усеща се притеснят, естествено. Да. Така че аз съм много спокойна, разговарям с тях, предразполагам ги. Даже доста често, за мое щастие, получавам така обратна връзка като изречение от сорта на... Ох, за първи път ми е спокойно на заболекар. Ти си му помогнала, да. Да, чувстват се добре. Значи съм спокойна. Ами ние коментирахме и предния път, че най-добре е на опойки. Аз така предпочитам, да. Но те пък не всички хора искат. Не всички хора искат опойки, да. Но най-добре е на опойки. Веднъж получих една опойка. Десницата и? Така, десницата, да. Спирах. Спирай на дума, но както и да е. Ами какво ново, какво се случва сега в работата? В професията. Медицината се развива като цяло с уау скорост. При нас стоматолозите също постоянно има новости и развития и заради това и ходим постоянно на конгреси, обучения. Конгреси, да. Хубаво е това. Хубаво е, бих казала даже, че стоматологията в България е много развита. Много е напред. На добро ниво сме така на общия фон. На страхотно ниво сме. Понеже е повече частна дейност, понеже болниците не са така. Има ли болниците за болекари? Аз не знам. Има. Така има, да. Но идеята е, че сме спрямо другите държави, които цялостно са много по-напред от нас. Ние в стоматологията ги бием. Няма представа, може би сме много маняци българските стоматолози. Прецизни. Всичко да е най-най-най. Ние обичаме да е най- и визията на клиниката. Въобще така може би си е някаква мания още в студентството, която ни се поражда. В Индия има едни, Сефа ми разказа за тях и те са маняци. В Индия си ги гледала тия по клиповете на улицата с чукати. Да. Там е друг тип мания. На цялата... О, добро уче. Понеже имаме доста пациенти, които са чуждестранни граждани и съм виждала работа на колеги в чужбина. В Англия... Намираш забележки веднага. Се направо за мен от това, което виждам като в Индия, само да са в стоматологични клиники. И струва 10 пъти повече. Да. Не се изправят. И хората това лека по лека го научават, защото забелязвам, че има много пациенти, които не са българи, но идват за нещо в България. Зъбен туризъм. Да, понаучили са ни и идват при нас да си правят завитите. Да. Сега цената най-вероятно също е фактор. Разбира се, да. Но не само.
Ами не е само тя, цената в Индия най-вероятно е още по-никаква, нали? Но никой не ходи там специално. В Индия няма да отиде. Да, да. И аз не бих си правила. Аз знам, докторе, за много сънародници, които живеят зад граница и се връщат, съчетават, разбира се, роднини там, родно място и така, и разни услуги, процедури по зъбите да си свършат тук. Както казваш цената, но както казваш качеството. Да, цена-качество, ние сме на върха. Да. Не знам дали си права за това, че от студентството се датира така та формираност, отдаденост и въобще тази мобилизация да бъдеш най-добър, защото тогава пък може би много чужди студенти ще идват да изучават стоматология. Или то има сигурно много такива. Има много чужди студенти, да, които изучават при нас стоматология. Научават и се прибират да се практикуват там, където са. Предполагам, че да. Честно казано, не ги срещам повече. Аз лично не съм срещала. Но съм сигурна, че има и такива, които остават в България. Да. Може би са малко, но съм чувала чужди имена стоматолози. Ливански граждани, веднага мога ти кажа, примерно, доктор Хасара. Да, ти имаш тези хора, да, които познаваш. Има и други, да. Да, които практикуват, но тогава пък е странно, след като тук са завърчили и са получили това добра основа, това добро начало, защото там услугата пада. Там, образно казвам, в Англия, примерно, където си се прибира. Най-вероятно... Сигурно има и добри и там, разбира се. Ние така не мога да... Естествено, че има. Да. Има, колкото съм чувала от пациенти, които живеят в Англия, идват тук да си правят зъбите, защото те са ходили на зъболекар в Англия, mm-hmm, и казват, боже, този зъб там, така, нали, оплакват се общо заето. Там има едно разделяне. Мисля, че при добрите... Да. Трудно се достига и е много, много, много скъпо. Да. При другите се достига по-лесно и цената е по-нормална. Пак си е скъпо, но пак е скъпо. Да. Пак е скъпо. Но качеството вече на услугата... Да, пада. И когато човек го заболи зъб и е назор... Отиваш при най-близкия. Отиваш при който ще те вземе. И те дори, тези, които са... Средно ниво, сега няма да казвам ниско и така нататък, да не обиждам колегите. Да. Тези, които са по-средно ниво, които е с по-добра цена, те могат пак след месец. Много са заети, очевидно, или работят по-малко от нас. Най-вероятно. Нали, може би работят 3 дни, нали, по-спокойничко го карат. В България. Ами това не е никакво лошо да ти кажа, защото ти всъщност си се убил от учене. Да. Започваш да практикуваш, взимаш добра стойност за труда си. Съжалявам. Най-нормално е да си осигуриш още 2 дни почивка през седмица. Защо не? Като можеш да си го позволиш. Ти в край ще гледаш личния си комфорт. Сега малко са тия толкова отдадени, ще работят тук по 20 часа от 24, за да не ги бъдат съседите ми зъбите и подобни. Аз даже не се сещам за такива. Не, много, много зъболекари работят по 12 часа от понеделник до петък. У нас да. Да. Нали, у нас да, но там, където са ниво и услугата е скъпа, не... сигурно и там има. Айде да не категоризираме така. Нещо при теб, има ли някаква услуга или нещо, което друга да не може да се намери в сходен кабинет, в сходен център като твоя? Или те са няколко масови услуги, които се предлагат навсякъде? Ние в нашите практики, в двете клиники, предлагаме абсолютно всякакъв тип услуга. Съмнявам се, че имам нещо по-специфично, от което да се предлага при другите клиники. Единственото, което може би, не че го няма на друго място, има го, но е по-рядко и трудно срещано, е лечението с пълна опойка. Да. Това е нещо, което също предлагаме при нас. Обикновено хора, които са останали без зъби или по-голямата част от зъбите са им за екстракция, за изваждане. И трябва да се поставят импланти, кост. Това те обикновено е болезнено, продължително? За болка не е болезнено, но е по-продължително. Да. И пациента се уморява. То е напрягащо да бъде с отворена уста през цялото време, да чува всичко, което се случва, нали, все пак е притеснен. Да. И това е много добре им действа на пациентите и го избират като вариант. Аз за първ път чувам между другото за пълна пойка по време на зъбна интервенция. Аз съм чувала. Да. Вие сигурно правите ли си такива нарочно
Ей, леле, тук е ужас и той вече човека да се скове. Не, да? Не. Абе, знам ли, питам сега. Ти толкова това да питам. Добре, не шегувам се, защото знаете отлично и двете, че към зъболекара, и го коментирахме при предишното гостуване, малко се подхожда с... отнемай къде. Никой не отива със сега ти радостта и супер, сега ще си прегледам зъбите и да ми ги почувъркат малко. Да, нали? Така е. Има една... Това е проблема. Аз това се опитвам навсякъде да науча пациентите си и някой, който ме чува по телевизия, да, и списание, че ме чете, да разберат хората, че всъщност това е проблем, че се ходи на зъболекар, защото вече ме боли. Да. Да. Ако се правят профилактични... Ние сме такива като цяло, но ако се правят профилактичните прегледи, едно кариес, че всички знаем, че става много бързо, безболезнено и с едно посещение. Аз за безболезнено не знам. За кариес. Аз не съм чула. Така, опитваш такива докторски. Не на нас. Това, което каза за клиниките, че няма нещо екзотично, да си кажеш, а, тук това е уникално, но че се предлагат цялата гама, също е супер плюс. Да. Защото ние двамата мога да идваме, единия да е за ортодонтска услуга, единия да е за чисто заболекарска болка. Имаме така болката. Семейства, да. Имаме така семейства, които идват. Единия влиза в един кабинет при единия доктор за неговата си работа, другия влиза в другия кабинет и съчетават нещата. Другото, което е удобно, че имаме рентген там на място. А, не е само за малки снимки. Въобще и 3D рентген има. Всичко. Това... Да. Всичко на едно място. Ама това е много удобно за доктора също. Когато ги правих, това ми беше една от идеите. Защото има час, сега ми трябва снимка, правим снимката, влиза в едната стая, прави си снимката, връща се в другата стая и си върша работата. Иначе часът бива загубен. Абсолютно. Защото казвам, сега иди ей там, да, така. Да, третата спирка да се снимаш. Да. А знам, София, как е движението и колко е трудно. Направи си снимка, сега ще запиша нов час, следващия час ела със снимката. Да. Неудобно е и за пациента, и за доктора. Хубаво е, че вие сте го направили удобно. Аз, да кажи. Да. Аз искам да благодаря за тези съвети, защото са много важни много хора да ги чуят и също така имам удоволствието да те поканя на фестивала на фолклорната носия тази година. Чудесно. Ти ни покани в клиниката. Да. Каня ви. Няма да ви бъркам, ще пием по едно кафе. Добре. Готово. Жерам. Аз това от едно време си го спомням. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра, където българите идват да празнуват, отдават почит и наследство възкресяват. За Жеравна, за песните и за хората, за тъпана, хайдутите в гората. За българщина тука се разказва и хубостта на българката се показва. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра. За Жеравна, където гайдите се чуват, дъхът ти спира и сърцето там остава. Доста съвети получихме днес и това е много важно. Да, ама днеска много така за здравния ни статус полезна въобще цялата сряда? Програма. Няма да. Как. Да. И съхранихме малко и традициите в първата част. Така, сега дай за утре да направим едно обобщение. Ти всъщност изпращаш първолака. Точно така. Утре се връчват грамоти, голям празник. Празник, по този повод, уважаеми, Дани няма да бъде утре в студиото. Можем да направим, зависи как в какъв момент на програмата, може да направим една видеовръзка, да те видим там от место. Може. Ако не е точно момента сега на връчването. На изпращането, там на връчването. Иначе, отново интересни гости.
пак доста наситена програма ще имаме. Вярвам, че ще бъде интересно. А в петък си продължаваме по-старому. По-старому си продължаваме, да. Те по принцип са старо, какво беше там, ново не става. Няма нищо. А? Това не е за така. Не е ли за сега? Не попитах докторката как се казва зъбния център да отидем, защото тя на кафе ни покани. Да. Тя между другото може би ни покани и там като отидеш кажа, я само да видим зъбките, охо, какви са ти тук, проблем, че това, да, фраза, да, на опойка, а? Да не отидеме. Ще отидем. Искам или преди ти да завършим и да кажем довиждане на всички до утре, точно в 10, да ви кажа, че на 30 май от 10 часа в танцовото училище Dance Station ще има едно събитие, което ще бъде Баби, дядовци и внуци танцуват. Това утре, беше демек. Точно, да, така. Утре, затова реших днес на финала на предаването да го споделя, защото ако има хора, които искат да се запишат, ще бъде много хубаво. Да. Инициативата е отново от Надежда Дичева, която наскоро беше тук при нас. Да, тя не гостува и не представи тази инициатива. И е решила да събере баби, дядовци и внучета в танцовата зала. Еми, добре го е решила. Сигурно ще се получи интересно. Ние не беше лошо да я помолим за някакви материали, после да видим как е протекло. Да. Да, защото... Ти имаш ли баба и дядо живи? Не. Не, и аз нямам. Ние не сме и внучета. Баба и дядовци още не сме. Да. Така че ние не можем да се включим в тая. Ти можеш да се включиш като хореограф там, предводител. Мога да се включа, но точно този път няма да се включа. Следващия път ще се включа. Вие се включвайте с нас точно в 10 всяка сутрин. Да. Утре заедно с Стефан Николов, който е страхотен. И така, всеки девърче да не е. Да. Добре. Чао, благодаря ви. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.